Казах, че вчера гледах едни снимки от Малта. Мисля и покажа. Не се е голям смях. Защото ако се видите какви бяхте в 8-ми клас и какви всякакви мъже сте тези, които бяхме там, а и всички, ако си върнете назад в 8-ми клас, ще видите за тези 5 години колко много пораснахте и се надявам колко много поумняхте. И искрено се надявам частица от това израстване и частица от това поумняване да сме дали ние. Защото по тези 5 години бях един филм, по едно време мисля, че този филм никой няма да свърши. С всички тези неща, които направихме за вас, с всичко това, което вие сами направихте. И от името на всички ваши учители, част от които са тук, искам да ви пожелая да бъдете здрави, да бъдете борбени, да се борите за всичко, което искате да постигнете и да бъдете благодарни на всички, които са около вас. Не дейте се пестите да казвате благодаря за всеки път, когато усетите, че някой нещо ви е направил добро, когато нещо усетили, а пък не забравяйте и ви да правите добро. Така че това са моите думи към вас. Бъдете така все усмихнати, бодри, весели, красиви и щастието да бъде неизменна част от вашето бъдеще. Искрено ви го желая. Сега ще пристъпим към връчването на дипломите. Госпожа Колева ще ми помага, за да получите този така чакан документ и вече който ще ви отвори вратите на там. Ще започнем с Ана Петкова, Пазлучен ред. Много успехи и да много да се трябва да се видите по теми. Така, Адриана Черворска, тя също получи диплома, но тя вчера си я взе поради дългови неща. Ади завърши с отлична спорта. Благодаря. Гошко Пресич. Ванина. Габриела. Данчо. Ти мой перинджи. Любов да заповяда. Приятел,
стоят пред теб големи момчета и момичета, са дошли преди 5 години, повече от вас. Плахи, едни такива, но уверени в себе си, а сега гледаме усмихнати, като че ли вече възможали младежи. Изключително горда съм, че това е нашия втори випуск. Горда съм, че имаме това училище. Горда съм с целият преподавателски екип, защото без вас, уважаеми колеги, това училище няма да съществува и тези млади хора няма да спят. Искам пред всички родители да ви благодаря от сърце за цялата ви всеотдайност, за цялата съпричастност, емпатичност и всеотдайност на цялата ви енергия и обич към тези деца. Искам аплодисменти за всичките колеги. Най-вече от екипа на частно профилирана гимназия образователни технологии. Когато аз трябва да отправя послание, повярвайте ми, че влагам цялото си сърце и цялата си обич към вас, мили момчета и момичета. Днес искам да няма презентация, но искам да ви прочета нещо. Подготвила съм ви едно послание, което официално ще ви бъде раздадено. Искам да ви прочета нещо, което съвсем случайно ви попадна. И смятам, че днес това е много подходящо, много свързано с притчата, която съм решила да ви разкажа и с посланието, което съм ви приготвила. Това, което ще ви прочета, означава, ако всеки от нас знае какво го чака, колко много неща би предвидил сега на момента. Само ако знаех, че пълните кошници с вярвания са с малка стойност, щях да съм обърнал тези вярвания в убеждения, които да оказват посоката на живота ми. Само ако знаех, че хората са давали живота ми за пример, че съм вдъхновявал от другите, щях да помоля Бог да оформи характера ми, да бъда отражение на сърцето ми. Само ако знаех, че всеки може да внесе удобство, смелост и спокойствие чрез думите си, кой знае колко живота можеше да съм докоснал. Само ако знаех, че приятелствата са толкова ценни, никога нямаше да ги приемам за даденост. Само ако знаех, че никога не е твърде късно да пренапишеш историята на живота си, бих взел химикалката по-скоро. Че когато Бог затваря една врата, той отваря друга. Щях да се страхувам по-малко от промяната и повече да приветствам новите възможности и приключения. Само ако знаех, че придържането към определени ценности е начин на живот, щях да съм научил повече от провалите си. Че Бог ни дава цял живот, за да станем личностите, които той иска, щях да съм по-търпелив със себе си и с другите. Само ако знаех, че всичко зависи от това, в което вярвам и невежеството не е извинение, щях да бъда по-бдителен да поставям истината в сърцето си. Колко често приемам на сляпо вярванията на някой друг, копирам живота на някой друг и се опитвам да имитирам нече духовно преживяване, може да открия мои собствени и да ги направя реалност. Само ако знаех дълбините на мъдростта и просветлението, притежавани от хората около мен, щях да говоря по-малко и да слушам повече. Но само ако знаех. Наистина, ако ние знаем как да наредим живота си, ако ние действително си начертаем пътя, имаме смели мечти, момчета и момичета, можем да постигнем чудеса и да бъдем щастливи. Когато един ден се обърнете зад гърба си да кажете, беше трудно, но го направих. Това, мили момчета и момичета, днес искам да ви отправя едно по-дългово послание. Послание, което ще получите след малко направено на свитък и послание, което вярвам, че ще прочитате, когато ви е трудно. Посланието съм го нарекла «Моето бъдеще». Това послание ви дава много добър план, което план, с който да създадете собствен план за личностно развитие. Как да изготвим план на личностното си развитие? Повярвайте ми, че това е едно от най-важните ви неща, които трябва да направите в живота си, за да намерите себе си и това, което ви прави щастливи всеки ден. Да изготвите стратегия, която е персонализирана и работи във ваша полза. Да разберете по-точно какво искате от живота. Да опознаете ценностната си система. Да водите по-пълноценен живот. Да знаете как да използвате енергията си, за да достигнете най-високите си цели.
да разберете по-добре какво ви носи щастие в живота, да постигнете успехи в различните аспекти на вашия живот. За да достигнете това обаче не може да стане само с мечти. Повярвайте ми, момчета и момичета, планините не се местят само с идеи. Те се местят с булдозери. Затова изгответе вашата стратегия. Замете на един лист и напишете наистина това, което искате да направите. И тогава ще разберете какво точно искате от живота. Какво е това нещо, което ако го постигнете, ще се чувствате истински задоволени. Ще имате специфични дейности, които да ви напъсват и да ви напомнят за дестинацията на вашето израстване. Ще ви напомня защо и как действията, които взимате, ще ви помогнат да спъднете мечтите си. Ще ви напъсва, когато трябва да продолеете препятствия по пътя си. Ще ви напомня, че израствате личностно и че изграждате много важна част от характера си. За да постигнете личен успех, момчета и момичета, да бъдете щастлив човек, дайте най-доброто от себе си. Запомнете, че трябва да бъдете скромни при успех. Зачитайте мнението на другите, бъдете търпеливи, научете се да слушате и да проявявате емпатия. Не бъдете, мили момчета и момичета, интелектуално арогантни, а се слушайте съветите. Някои съвети могат да се окажат решаващи за успеха ви. Запомнете, че информираните хора взимат интелигентни решения. Подберете хората, с които ще общувате, и запомнете едно. За да бъдеш добър, трябва да бъдеш в съприкосновение с добри хора. За да бъдеш учен, трябва да бъдеш в съприкосновение с учени хора. Бъдете дразновени, смели и постоянни при постигането на мечтите си. Обичам ви. Получим всеки един от вас това послание, като ще свикам при мен една моя асистентка, която лично избраща един подарък за вас и лично го приготви. Това е едно камъче, аметист. Аметист е камъче, което е първият открит камък, който се е установил, че има енергийно влияние върху нас. Където искате сложете това камъче? Това не е суеверие. Просто е нещо, което да знаете, че е подарък от мен, от цялото ми сърце. Нека да бъде подарък дори от всички нас, които сме ви учили през тези 5 години. Ако искате, носете си го винаги с вас. Сигурна съм, че малко или много от това камъче ще ви напомня най-малко за нашето училище. И така, ще започна така, както сте седнали. Михайло, заповядайте да раздаваш камъчета, защото ти с много желание ги приготвих. Така, Ники, заповядай. Искам да гушна всеки един от вас. Заповядай. Желая ти много успех. Така, аз ще те положа и да ви заданиш, за да не пречиш. Така, Данчо, заповядай, ако обичаме, желая ти успехи в друг път. Макс, заповядай, успех ти желая. Косио, заповядай, много успех. Яна, заповядай, много успех. Влако, заповядай, вот си пушнем, успех ми чест. Мами, заповядай, да ми се спореч камъче, успех, губо. Така, Ани? Ай, заповядай, Миличка. Срещу.
Честито на всички, момчета и момичета, на добър път, уважаеми родители, нека те да бъдат вашата радост. Нека те да бъдат вашата гордост. Нека всеки бял косъм на косата ви да има добър спомен. Бог да ви пази деца. На добър път.